ви се чудите защо сме се събрали днес тук? Истината е, че в момента сме заедно, за да обсъдим ето това. Това. Да, това. Може би не мога да го вкарам добре в изречение, но истината е, че това е едно от най-великите открития някога. Може би най-великото доказателство, че природата е истинска и жива и сред нас. И може би истинско доказателство, че хората не сме чак такива загубеняци и всъщност сме най-интелигентния вид на Слънчевата система. Може би дори в Вселената. Ей, какво правиш бе? Говорихме вече, няма да гледаш такива неща. Това е извращение. Ще повърна. Буквално ще повърна. Ей, детенце, хващам те пак да ги гледаш тия неща. И знаеш какво? Гордея се с теб. Това е най-якото нещо. Обожавам го. Живея за това. Искам да повърна. Искрено искам да повърна. Вече го направих всъщност. В устата си. Мъничко. Мъничко. Но повърнах в устата си току-що. Песен вони!